Гавай. Тук всяка вечер след 6 часа се събират младежи на възраст от 14 до 20 години с малко необичайен карнавален външен вид. Според наложилата се терминология, това са панкари, метали и лайфове. Основания за разграничаването им са външни белези облекло, прически, разни украшения, гердани, обици и гривни. Освен това, те се различават и по пристрастията към определени музикални групи, както чужди, така и наши. Може да се каже, че това е една от чертите на младежите, които се събират тук. Те подражават на различни културни образци, за които у нас официално малко се говори. Ами от една страна изразявам всъщност, да, може да се каже, изразявам лошия човек наоколо, характера на лошия човек. Но нали ти искаш да бъдеш добър? Да, но аз искам по този начин да покажа грозното в човека. А пък и самия, от една страна пък и на мен самия ми харесва този начин. На обличане и тези части. Това са двете неща. Може би само моля това. Много хора смятат, че като видят прическата на някой човек, те го определят по външния вид. Това според мен е съвсем погрешно. Това каква прическа носиш не може да каже какъв човек си, какви са вътрешните ти качества. Още повече има някои уефи, които не се обличат в черно. Носят просто да по-различни дрехи, например дънки, пишат си своите състави по дрехите. Това също не може да ги виниме, защото едно време и тези хора, които сега критикуват съвременните нрави и казват, че не знам си какви сме били, едно време и те са били като нас, и те са се образявали с каква е модата, и те са опитвали да излезат по-оригинални, да се направят на по-хубави, по-красиви, да правят впечатление. Какво ви обединява на Кравай? Ами, обединяват ни преди всичко интересите като музика, но там единствено може да се събираме без да се притесняваме от погледите на другите заради прическа, облекло. Та младежи, които се събират тук за значките, защо ги носят, коси, дрехи, какво ги отличава от другите младежи? Останалите имам много ниско мнение за тях, просто много ограничени са, носят ги тези значки, защо? Защото се видяли, че някой ги носи някъде си и изведнъж решава, че и те трябва да си сложат такива значки, защото дори питах веднъж един за какво носи значка на Ленин. Той ми казва, ми защото другите. Аз ще нося значка на Ленин, ако наистина го уважавам, примерно. Чел съм му всичките трудове там, работи и разбирам всичко. Тогава бих носил. Прическите пак абсолютно подражание. Сега до някъде наистина, това си е мода. Добре, но ти все пак, ако не всеки ден, много често идваш тук. Какво намираш? Когато съм свободен, идвам тук. Срещам се с приятелката си, с Сашовците и отиваме някъде другаде или тук нещо си, рожден ден нещо, нали, теренче, ако има, отиваме, но иначе тук в принцип няма какво да се прави. И стъпява, идват много, много прости хора нещо, започнаха да идват и най-вече много малки хора. Някакви седми класи идват тук и си мислят, че са хванали Господ за шлифа, застъпили на крава и че София ме вече в краката и че те са на върха, те са елита и какво ли още не. Много, много глупово и доста пубертетско става. Смяташ ли, че за пубертетите това е място, където им се признава съзряване или ставането големи хора? Възрастни или изравняване? Не, според мен тук се излагат още повече. Стават направо смешни. Защото аз тук съм от 2 години на крава. Идвам от 2 години и преди тогава изобщо нямаше на моя възраст. Аз бях най-малкия. Да и другите бяха тогава, сега колкото съм аз, нали, по-големите, някои от тях, но коренно различно държание от това, което в момента имат повечето тук на Кравай. Съм един и сега, ако има някакъв рожден ден, всеки тихо мълком ще го каже на двама-трима и ще замине. Преди нямаше такова нещо, идва тук, казва се, има еди къде си купон, и се дигаме всички, съвсем културно си ставаше, нали, нямаше простоти там, чупеници, избиваници, изобщо. Тоест това се появява нещо като място, от което се тръгва за купон. По принцип би трябвало да е така, обаче доста го възприемат съвсем неправилно и стоят тук и чакат да минат колкото се може повече техни познати, за да могат след това да казват, виждате ли, аз бях на Кравай, аз съм еди какъв си, защото ходя на Кравай.
Мене вече ме странно да казвам, че слушам New Wave. Аз всъщност не слушам вече New Wave, но все пак, като ми кажеш, ти си Wave, мене ме хваща срам, защото като знае каква е представата вече на останалите за New Wave-овете. Защо твоите приятели и ти самия, предполагам, толкова обичате дрон с тези значки? Да речем да почнем от това. Ами тези значки може би, или поне част от тези значки, имат някакъв смисъл. Сега аз не знам, аз мисля, че ако аз сложа значка, да речем американски съветска, да? Това ще бъде просто връзка, ще бъде свързано с тези преговори и така нататък. Ние, самото ни течение е мирно течение, ние се борим за мир също. Не знам как ще прозвучи, но може би до известна степен и чрез тази прически изразяваме протест, може би сред... изразяваме протест срещу неправдата. Ние сме по-различни, искаме да бъдем по-различни. Не само вътрешно, но и външно. Не е случайно, аз лично не знам защо се носят значки на Горбачов. Може би много хора са привърженици на перестройката, но за значките на Ленин се носят. Ние миналата година направихме една анкета на Крава и се оказа, че само един човек знае. Но тази година не сме правили такава анкета. Някои повече носят значки, защото според тях, когато видят, нали, лайфа, според тях лайфа е с черно сако, с късо подстриганата штръкнала коса, с значката на Ленин обязателно и варират другите елементи от облеклото. Занимания с родителите ти? Общи игри или интересни разговори? Не, общи игри нямаме, общи разговори да. Това са различни теми обикновено, какво ще правя след като свърша 8-ми клас. Но общи игри не е, защото смята за прекалено голяма вечер, за да играем общи игри. Примерно, можеш ли да споделяш твоите проблеми? Естествено, че мога с родителите да споделям моите проблеми, обаче при тях е по-друго, защото те вече са със съвсем други разбирания. Не могат да, от моята гледна точка, да посрещнат въпросите ми. Коя е любимата им тема на разговор с тебе? Ами, любимата ми тема е защо примерно съм се постригал така или защо са ми по-къси панталоните. Те приемат ли твоите приятели? Естествено, че ги приемат, те нямат друг шанс, обаче може да не са възхитени от тях, нито от мене. Обаче са поставени пред свършен факт. Какво ги плаши от теб? Еми, в мен ги плаши това, че примерно няма да мога да се реализирам както те искат. Какво искат? Еми, те искат примерно да ги надмина, както всички родители. Родителите, темите на разговор, какво да ви кажа, за всичко си говориме, абсолютно. Просто така се случва, че нямаме забранени теми, няма нещо, за което да не може да говорим. Като се започне от училище, се завърши до, да не кажа философски, но етични проблеми, нравствено-етични така. Да, а когато ставате сама вкъщи с родителите си, какво правите обикновено? Ми обикновено чистиме, защото оставаме заедно само в събота. Да, бихте ли попитали нещо възрастните? Да ги попитам ли?
Ми да ги попитам, защото чак толкова много държат на нашето учение, в крайна сметка, щом ние сме решили да се проваляме, що те ни разрешават да се провалиме. Да. Какво правите вкъщи, когато оставате с родителите си? Не оставам с тях вкъщи. А бихте ли попитали нещо възрастните? Не. Последните 6 месеца на Кравай чрез разговори, интервюта и анкети дават възможност да се видят и някои от социалните корени на това явление. Може да се каже, че при тези младежи има нарушения в взаимоотношенията с институциите, които имат за задача да ги интегрират в социалния живот, а именно семейството, училището, комсомола. В семейството често юношите не могат да общуват с родителите си за това, което ги вълнува. Родителският интерес много често е насочен към професионалното бъдеще на децата, а не към дейностите им и проблемите, които ги вълнуват. И за това родителските изисквания са насочени към послушанието, прилежанието, самоцелното ученолюбие. Личността на юношата се редусира до наложени отвън ролеви модели, а приятелството, любовта, човешките отношения най-често отсъстват от общуването с родителите. В училището също има криза. То култивира несамостоятелност на ученика. Оправданието е, сега ние те образоваме и подготвяме да бъдеш самостоятелен, да станеш личност и затова в момента не можеш да бъдеш самостоятелен. Тоест и тук има отлагане. Отлага се зрелостта, индивидуалността, отговорността за собственото аз. В периода на изграждане на личността в социално-психологически план, когато се формира индивидуалността и личното аз на младия човек, кризите на растежа се разтоварват и на места от типа Кравай. Тук младежът получава приятелското признаване на зрелост от своите връзници и възможността за общуване. Младежката организация е по-скоро отсъствие и критиката към нея не е за това, което прави, а за това, че нищо не прави. Очакванията на тези младежи са свързани предимно със създаването на организационни условия. Например, да им се даде място за клуб. Първата стъпка е направена. Ръководството на градския комитет на комсомола вече им предлага различни варианти. От тук нататък времето ще покаже дали за тези младежи условията са пречки или пречките са просто в самите тях. Ролът Смит преди 3-4 години. Преди да бъдете.
мислиш? Какво искаш да постигнеш в живота? Еми, много работи искам да постигна в живота. Една от работите ни е да се сбъдне сформирането на групата, която правим. А другите да завърша успешно училище и да, ако мога да, ако ми стигна целите, да влезе в висше учебно заведение, да си взема хляба, както се казва, в ръцете. И след това ще мислим за пост. А какви качества като човек би искал да притежаваш? Еми, всички качества, които притежават мъжете. Три. Посочи три. Еминото да съм честен и никога да не лъжи. Да... Общо взето да си честен към хората. Второто качество е да си добър съпруг с жената. И трето качество е да си интелигентен и да те харесват хората. Ти какви качества би искал да имаш? Три най-важните. Питам, какво се стремиш? Еми, качества, да съм честен, да не лъжа. То също, това също, да. Друго... Еми... Качества. Еми, може би да съм в отношението си с хората изправен, нали? Да не... А каква професия би искал да имаш? Не, професия точно в момента не знам. Би, не знам как ще прозвучи, но аз също искам да стана писател. Да из вас оставям, но имам наклонности към стихотворенията. Обичам да пиша стихотворения. Правил съм опити за романчите и така нататък, но за сега не успешно. Добре, ако станеш писател, коя тема би разработвал или имаш ли тема, към която си се ориентирал? Преди всичко за съвремието, за това, което е днес. Кой е главният проблем според тебе на нашата съвреме? Ами зависи за кои среди става дума. За кои среди става дума? Примерно на младеща. Би ли посочил три младежки проблема? Ами да речем е... Аз така разделям младежите. Такива като нас. Уейфи, метали, хипари, панкари било. Това са хората, които не определят... Не отделят такова огромно внимание на парите. Това е... Това се става напълно заден план. Ние търсим щастието в самите нас, не в парите и в другите съблазни. За разлика от други компании, като тези, които се събират на Магура, на Космос, за тях облеклото говорим много за човека, но не е така. Можеш ли да кажеш, да посочиш три човешки качества, които най-много цениш? Преди всичко приятелството. Един човек трябва да бъде винаги приятел. Приятелството е взаимоотношение. Качество на личността, която... Честност. Справедливост. Да, на топ почти едно и също. Освен това... Трябва да има, да се чувства някакво... Трябва всеки един от нас да бъде благородник. Качества, които според тебе дават възможност на човека да успее в живота. Работоспособност. Доброта и честност. Аз уча в Попов, просто държах да съм в някое по-елитно училище. И затова именно кандидатствах там. То ти дава професия или... Не, никаква професия не ми дава, просто аз надали сега бих могъл да оправя един телевизор или аз специално съм специално съобщителна техника, надали бих се справил с телефони или нещо такова, обаче само името на училището е голямо. И поне култура сигурно ти дава. Култура, дори самочувствието ни е на достатъчно голямо ниво. Дори не мога да се каже, че общата култура ни е много голяма, защото нали, българските училища са прели линия на развитие с голяма обща култура, от всичко по-малко, по много дини под една мишница и накрая нищо не остава. Какво научаваш от твоите учители? От моите учители ми научавам общо взето не това, което на мен ми трябва и на това, което на мен ще ми бъде необходимо. Еми на мен ми трябва... Трябва ми един пример как да навлезе примерно в живота.
Може ли да се говори, че обществото ни им предлага достатъчно модели или не ги разбира и не общува с тях? Според мен сега мас-медиите са достатъчно развити, за да те да си намират моделите под видеоклиповете, например. Така че илюзия да се смята, че нашето общество може да предложи един модел, който те да го следват. Това е едва ли не голямо заблуждение. Ако правилно те разбирам, тогава появата им тук е просто каприз на личностното развитие на тези млади хора. Да, аз така би го определил. Че комсомола може да направи нещо за лайф? Фите и какво? Ами мисля, че най-доброто, което мога да направят, е да ни създадат един лайф клуб. Друго, може би да ни обединят, защото има все още много лайфи, които са сами, които сами не могат да се борят, да кажем, за създаването на лайф клуб, да ни обединят, да станем по-единни. Още повече, да не комсомола не лично за лайфа, но лично за всички направления, всички течения, стилове, музика. Също могат да създадат едно равенство между нас. Не всеки да казва, ние сме повече от другите. Метал е по-стар от лайфа, затова ние сме нещо, те са нещо повече от нас. Има ли нетър? Трябва да направи един клуб, където може спокойно да се събираме, спокойно да общуваме. Тук обикновено по-възрастните хора, като минават, ни гледат с едно недоумение, откъде изникнахме такива. Примерно, такива като тях ли са ни създали, затова ли са ни създали да бъдем така обръснати и така облечени. И затова трябва да има място, където да се събираме спокойно, да обсъждаме. Това е. 16-ти вечер, когато станеш вкъщи сама с вашите? Аз нашите. Еми, гледаме телевизия, нищо друго не правим. Ти какво ще кажеш по този въпрос? Какво правиш вечер вкъщи, когато си с вашите? Ми обикновено се караме заради... прическата? А какво искаш да попиташ по-голямите от тебе? И по-възрастните? По-възрастните? Защо ни гледат като полезни изкопаеми? Това искам ги питам. Добре. Мен ти какво правиш вечер, когато станеш вкъщи сам? С вашите? То обикновено въобще не говоря с тях, просто слушам музика и се затварям в стаята сам. А какво искаш да препоръчаш и да попиташ по-големите от тебе? Възрастните специално. Искам да им препоръчам да не ни гледат така странно и да ни се смеят на дигнатите коси и бладисените гребени и така нататък. Разбира се. Нормално. Да. Айде наве сега ти. Какво правиш вечер вкъщи, когато останете с вашите сами? Ти от настроението. Или се караме, или приказваме си като хора. А за какво по принцип се карате най-вече? За училище, за облеклото главно и за прическата и за това, че не изглеждам на годините си. Това ли е главният проблем? Горе-долу. Какво би препоръчила на по-възрастните, по-големите, специално родителското тяло? Еми да няма такива предразсъдъци, защото е много тъпо така. С две думи да си помислят и те как са били млади, така ли? Действително, тогава са имали хипари и такива работи, а сега що ние да си нямаме собствени движения, да се събираме. Да, мерси. Какво правите вечер вкъщи, когато останете с вашите родители сами? Обикновено слушам музика. Не говорите ли с тях нещо, проблеми не споделяте ли? Еми не, много рядко да споделям и си приказвам въобще, по някой път обаче. Какво би препоръчал на по-възрастните от тебе, по-големите така? Еми какво, да не ни гледат с такова голямо очудване, може би, защото в нас няма нищо необикновено. И ние сме хора като всички другите, така ли? Точно така. Друго няма.